загуби Славия, ти си треньор на отбора, от Лудогорец, реванша 0 на 2. Твоето мнение, така да кажеш, защо така се случи? Ами първо поздравявам нашия противник. Днес смея да твърда, че в двете срещи те бяха по-добрия отбор и закономерно продължават. Искахме да се противопоставяме, ние имаме по-малка бройка деца в този набор 2 и 2. Днес имаме 5 деца от 2003 година, които играят. Опитахме се, дадохме някакъв отпор, поне според мен. До последните минути си беше 0 на 0 сега. Ами виждате, особено при децата, тези неща са така доста фатални. Един миг на неконцентрация от страна на нашия защитник, от статично положение допускаме гол, вече след това, имайки предвид, че първата среща е 0 на 0, след това вече е доста трудно. Тежко го изживяват момчетата, гледам тук на резервска мека, плачат, дори. Какво ще им кажете ви? Ми нищо, просто ще ги поздравят. Колкото можехме, дадохме, борихме се, искахме. Сега, това е футбол, има победители, има и победени. Добре, поделете как се работи, нали, с тия момчета, какво да очакваме в бъдеще. Правихме интервю с Георги Петков, каза, аз виждам хора, които ще влезат в мъжки отбор. Вие какво ще кажете? Ами да, аз водя от 19. Вие знаете, това е необществена тайна, че Славия разчита изцяло на своите юноши. Може би ние сме единствената академия, която такава работи в тази насока, за да може да продава млади футболисти зад граница. И в нашият набор и отбор има доста интересни деца, които вече си зависи от тях как ще се развият, дали ще си хванат този път, дали ще си грабнат шанса, понеже те са на едно място, което им дава тази възможност. Да. И накрая да те питам, така много си спокоен, особено за човек, който преживява матч, много хубаво говориш, много спокойно. Как го постигаш? Предаваш им по този начин спокойствие на футболистите? Ами, когато човек е нервен, така мисли малко по-затруднено, затова колкото сме по-равновесени, се стараме към тия неща, взимаме по-правилни решения. Тъй, че отвътре ми идва, не е. Пожелавам ти успехи, благодаря за това интервю. Всичко добро.